Това е нашата втора лекция. В нея ще покажем как тази стъклена тръба с помощта на горелката разделяме и правим малки части от нея. Преди всичко трябва да съединим редуцилната пила с бутилка, за да може от тук да регулираме пламъка. Това е една стъклена тръба от меко натриево стъкло, което при 800 градуса започва да се разтапя. Затова правим тази малка горелка и започваме с въртеливи движения да нагряваме. През цялото време въртим в една посока. В момента, в който стъклото е достатъчно размъкнато, за да можем да започнем да изтегляме, изкарваме от пламъка и бавно и постепенно изтегляме малки тънки части. В момента, в който застине стъклото, разделяме на две части тази тръба. Правим това, за да ни е по-удобно и по-практично, когато работим с тази тръба, която е дълга от 1,50 м стандарт. Ние правим две части по 75 см и вече е много по-лесно и по-практично да работим с тях. От тази стъклена тръба всъщност ние първоначално правим заготовки, които се наричат. Първо, това е единичен шпиц, малка част от тръбата, която е затворена в долния край. Това е двоен шпиц, който вече този шпиц се обработва с двете ръце и изисква движение на двете ръце. Започваме с изработването на единичен шпиц. Значи, тук спираме с приставянето на втория.